Здравейте, казвам се Вероника и съм преподавател по български език за чужденци и френски език. Работя като учител от повече от 15 години. Преподавам онлайн и присъствено, работя с малки групи и индивидуално. В класната стая обичам да се уверя, че имам преди всичко подготвен план и структура за урока. Обичам да има динамика, разнообразие на материалите и много разговорни елементи. Преминавам през дебати, ролеви игри, описание на видеа, снимки. Често давам структурна обратна връзка, по желание на ученика също използвам и материали за домашна разработка. Много от хората, които работят с мен, използват също и учебното помагало, което създадох в помощ на чужденците, които изучават български език. И някои от тях, които вече са в София, всъщност имат и живи срещи с мен. Надявам се да се видим в класната стая. До скоро!